И не спираме. И гледаме. Дръж, не пускаш. Не пускам. Ти снимай. Аз снимам. Работи. Ама там снимай. Чакай, то сега ще се Не скачи. пускаш грам. Айде да идва. Ти смолинечка. Еми да идва де. То се бави. Чакай, де. Не пускаш грам. Ама трябва да го направиш, да го Не наситиш веднъж. пускаш. Защо ще ударя в коленете, ще заболят? Не пускаш, държиш. Държа, ето. Кой е завършил ПЖ? Аз, Ти снимай, бе. Снимам, бе. снимай там. Тук съм те снимала, как викаш. Колко кофе има тук? Кой ще брои? Бърче ли? Я брои. 6 са. Виж как се дига. Дръж. Виж как се дига. Не пускай. Не пускам. Не дай Боже да се скъса въжето да наудари. Не. Дръж. Болнични Дръж. трябва да Ти ви дам. снимай. Държа, да. Снимай. Ти снимай. И изгледаш снимам. Не пускай, защото Не тя снима. пускам, бе. Тя снима. На здраве. Дай. на здраве. Гел. Чакай, На турски се казва гел. Снимай ти. Снимай. Да спирам ли? Като дойде тук, то само ще спре. Ай, спирай. Край. Е, Браво, браво.